това е, как да кажа, това е дори не толкова заради секса. Това е заради всичко, което той води след себе си. Тайната, тръпката, усещане от нещо непознато, нещо ново. Това е по-скоро. Иначе очудих се, като прочетох, че повечето мъже осъзнават риска, който предприемат, когато решат да изневерят. И повечето от тях си дават сметка, че това е неоправдан риск, който ще разруши връзката или брака, който толкова им харесва, с толкова обичаната от тях жена, която в същото време биха наранили, ако изневерят. Но въпреки всичко, изневярата като цяло, може да обобщим, е следствие от липсата на това усещане, че те са още желани. Здравейте отново в студиото на Цвят на нощ. Аз съм Сесил. Преди да продължим невероятния разговор с невероятния човек Павел Найденов, искам да ви пусна нещо много любопитно, което ще ни доведе до един следващ разговор с една страхотна, невероятна хетера, супер топ модел и манекенка, но преди това да видиме, обичат ли хората да правят стриптиз в къщи. Значи ме занимават много бързо две неща. Каква роля си играла и съответно, ако беше танцорка на пилон, това щеше ли да изкефи любимия ти мъж, съответно тебе, и обичаш ли да правиш с една дума стриптиз, да си правите стриптиз къщи? Стриптиз в къщи не съм правила. Не, първо да почнем от обиколката на Да, Фландрия. хубаво е, да, все пак и това не съм играла танцорка на пилон, не съм играла танцорка в този филм. Играех просто посетител в заведение, в което главният актьор посещава това място, се влюбва в някаква девойка. Кой беше главният герой? Известен актьор ли беше? Не, малко момче, което обикаля из различни държави и му се случват разни случки. Въпросната случка беше, че става бой заради мен, а танцорката на пилон играеше Деси Теникиджиева. Относно стриптиза, много обичам да танцувам, не съм правила стриптиз, не съм правила стриптиз вкъщи, но за сметка на това според мен дори да танцуваш еротично и да си облечен е много по-интересно, отколкото да си съблечен, защото постоянно се чудиш какво има под дрехите, които са, включаещо вече се проявява по-голям интерес към личността. Това е точно така, се съгласявам веднага с теб, защото смятам, че във въображението, секс е във въображението и най-големия полов орган, както обичам да кажа, казваме мозъка. А сега нека видим една анкета, която направи нашата страхотна, невероятна блондинка Емануела по улиците на страхотната ни столица, която попита: какво обичате ли да правите стриптиз на своя любим мъж или на своята любима жена? Еми не съм правил, но може би бих направил. Зависи от жената. До сега не ми се е случило такова нещо. Зависи от жената. Стриптиз аз не знам какво е това стриптиз. Еми може да. Зависи кои получите. Ами зависи какъв е характер. Ти съм, мисля, че мога да направя. Не съм правил. И да се опитам да направя, няма да излезе сполучливо. Не, ясно, мерси. Никога, благодаря. Не е половинка. Не се е налагал, да. На коя песен? На коя песен? Значи на She's Got the Jacks съм направил, на... You Can Leave Your Hair On? Да, също на Justify My Love на Мадона. И началога съм правил за по-ритмичен такъв. Може, защо не? Да. Не. Не е за моите години. Ами ние тук много така се посмяхме на анкетата. Много интересни неща казаха хората. Дори не са чували стриптиз какво значи. Защо мислиш така? Сега стриптиз е доста модерен или излиза от мода? Според теб? Не излиза от мода. Тази демонстрация на жени и мъже, които правят стриптиз, те показват едни по-съвършени тела и различат хората. Мъжете различат жените, жените различат мъжете. Нищо лошо няма в това. И затова има бъдеще. А защо жените ревнуват толкова мъжете си, когато ходят на стриптиз барове? Това погрешно ли? Аз мисля, че задълбочава една връзка. Не, мисля, че не е основателна тази ревност, тъй като според мен психолози, световно известни такива, са доказали,
че когато мъжа след работа отиде на някакво такова развлекателно заведение, той се зарежда с някаква енергия, която може би ще я приложи вкъщи. Ага. С нова